Следващата среща е по правилата на ММА в категория плюс 93 кг и ще се проведе два рунда по 5 минути. Червеният ъгъл на ринга – Светослав Захариев! Срещу него в синият ъгъл ще се изправи Георги Василев. Тази среща ще се проведе по правилата на ММА, два рунда по 5 минути, категория над 93 кг. Червеният ъгъл на ринга с лично тегло от 98 кг. Европейският шампион по граплинг и носител на титлата от световните игри по граплинг. Многократен национален шампион и ексактив ММА, 3 победи и една загуба е 24-годишният възпитаник на клуб Респект Русе. Моля, приветствайте Светослав Захариев! Неговият опонент, синята гъл, е боецът от клуб Цербер, град Хасково, с лично тегло 93 кг. 27-годишният майстор свободните боеве Георги Василев! Рефер на двобоят е Пламен Петров. Дами и господа, победител с технически нокаут е Светослав Захариев! Спонсори на този матч са фирма Polisan.
Представител на фирма Polisan ще връчи награда на победителя. Светослав Захариев!